Едно кратко видео какво ще правя в момента. Значи това е маркуча за обратното гориво на багера. Трябва да го сменя. Миналата седмица смених подаващия маркуч, който е ето този. Доста е дълъг, около 3 метра, а маркуча за обратната нафта е 3,50. С 50 см е по-дълъг от другия. Също така миналата седмица смених и маркучите между предфилтъра, този, и горивната помпа. От горивната помпа до основният филтър, който е този. И от основния филтър към горивонагнетателната помпа, който е този маркуч. Всичко останало е както трябва. А също така и за обратното гориво от горивонагнетателната помпа към филтъра. Сега в момента ще сменя този маркуч, защото капи от скобите, докато работи двигателя, и от към резервоара за обратната нафта, която връща в резервоара излишъка от гориво. Това е като цяло, което ще направя в момента. Благодаря, че гледахте.